Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! В този епизод на Фолклорна трапеза ще ви разкажем за народния празник Харалампиев ден. Той се отбелязва на 10 февруари. Нарича се Харалампиев ден по името на свети Харалампий, почитан от нашия народ като покровител на пчеларите и на меда. Ето защо днес в предаването ще ви срещнем с няколко пчелари от различни региони на България. В края на днешното издание на Фолклорна трапеза ще разположим рубриката Етнонаходка. В нейните минути ще ви представим женска фолклорна група Граово към Народно читалище Васил Левски, 1968, село Рударци. Това е нашият план за днес. Сега стартираме с хубаво фолклорно изпълнение. С него бих искала от името на целия ни екип да честитя Харалампиев ден на всички пчелари в България и да им пожелая решаване на проблемите с пчеларството, голям добив и високо качество на меда през предстоящата година. Днес по-голямата част от срещата ни ще посветим на празника на пчеларите Харалампиев ден. Но освен закрилник на пчеларите, свети Харалампий се почита от народа ни като господар на чумата. В народните вярвания чумата е държана от свети Харалампий, вързана с верига или затворена в шише, и когато я пусне, тя прави поразии. На този ден не се работи, за да не се разсърди светецът и да освободи болестта. Призори всяка домакиня изпича обреден хляб, колак и три малки кравайчета и заедно с паничка мед ги носи в черквата да бъдат осветени. Вкъщи намазват обредните хлябове с меда, прекадяват ги, разчупват ги на късове и разнасят на три къщи за здраве. С осветения мед мажат челата на децата, за да не боледуват. От него запазват за лек през цялата година.
след това изпълнение на децата от Дряново, фолклорна трапеза продължава по основната тема за днес – Харалампиев ден, денят на пчеларите. По тази причина сега следва серия от интервюта с пчелари, заснети от нас по време на различни празници, провеждани в България. Най-напред ще ви пренесем в атмосферата на 10-тото издание на Нощ на самоводската чаршия и фестивала на занаятите, провеждани в Велико Търново. Здравейте, добра среща. Здравейте. Тук във Велико Търново. Как сте? Ми, благодаря. Много прекрасен град. Много ми харесва. Откъде идвате? Ами идваме от Старозагорско. Пчеларстваме Казълнашко и Старозагорско. Подвижно гоним пашата, където има най-така интересното при нас е лавандуловия мед, да, който събираме от Казълнашко. Много ароматен, много прекрасен. Да заповядат всички. С какво е полезен, освен... Всичкия мед по принцип си е полезен, малко по-специфичното му действие, че успокоява нервната система. Иначе като аромат няма равен на него, няма друг такъв. Какви други видове мед предлагаме? Ами предлагаме акация в мед, тази година хванахме акация. Предлагаме липов мед, липата също е така силна, ароматна, леко нагарча, която трябва да бъде една хубава липа. Билковия мед е... нали, стандартния мед, който предлагаме. Също така, нали, всички продукти, от, които добиваме от пчелите, пчелен прашец, клееви тинктури, така. Всъщност най-така интересното и за момента подходящо за сезона за есенния период е комбинацията от пчелно мличице, пчелен прашец и пчелен мед. Това е страхотно за укрепване на имунната система. Искрено го препоръчвам на всеки, който е заложил на природните неща. Това са трите пчелни продукти, събрани заедно и е страхотна енергия, сила за добро здраве, за възстановяване, такова общо укрепване. Това е най-доброто. В тази пандемична обстановка по-търсени продукти ли са пчелните? Ами със сигурност, като ни затвориха, много клиенти, такива постоянни клиенти, наистина благодарение на тях, деца казва, оцеляхме, защото особено клеевата тинктура, меда с джинджифил, нали, добавен, мед, прашец и мличице, това са нещата, които изпращахме наистина в цяла България. И наистина са неща, които за да се засилим имунитета и, нали, да се предпазим от вируса, това са страхотни, пчелните продукти са страхотни за хората и за здравето им. Вашия щанд грабва и визуално, виждам тук, вероятно това са свещи, които предлагате. Вие ли ги моделирате? Продукт на вашето творчество ли са? Всъщност преди 10 години прочетох, че свещите от парафин, всъщност парафин е от петролен продукт и като гори отделя някои вещества, които не са много добри и трябва да проветряваме. И в същото време прочетах, че восъчните свещи, те са такива, които едва ли не като екосвещи ги водят, пречистват въздуха за ароматерапия, са подходящи. И при нас имаме стотици килограми восък всяка година, нали, които от разпечатките взимаме. Просто е грехота да не използвам тая даденост. И всъщност много се запалих и сега вече си правя най-различни модели, дори не само свещи, ами и всякакви восъчни украшения, фигурки, и които добавяме в подаръчните комплекти, нали? И така, всъщност, хем хора, които са заложили на природосъобразен начин на живот и не искат да ползват парафин в ежедневието си, залагат на тия свещи, които също са и прекрасен подарък и не добавям никакви синтетични аромати, натурални са свещи, само от восък. Сега предстои да ви отведем в старият град на Несебър, където ежегодно се провежда фестивала на меда. Организатори на събитието са Община Несебър и Националната браншова организация Български пчеларски съюз. Напомням ви, че днешното издание на Фолклорна трапеза посвещаваме на Харалампиев ден като ден на пчеларите. Ето защо бъдете готови за много срещи днес с пчелари от цяла България. И така,
Заповядайте с екипа ни в Несебър. Здравейте, казвам се Денка Руданова Колева от Винарово, Чирпанска община. Производители сме с моя съпруг на пчелен мед и пчелни продукти. Тук сме за 11-та година. Предлагаме наша собствена продукция, различни видове мед, акация, лавандула, магарешки будил, манов, билков, цветен пършец, прополис, восък. С колко кошера разполагате? Работим с 170 пчелни семейства, като са разположени на две места. Единият ни пчелин е в Винарово, а другия е в град Гурково. Единият в Стара планина, а другия в Средна гора. Какво е важно да се знае за меда? Най-основното и след това вече според това какъв вид мед е? Важното е, че той трябва да бъде, нали, натурален. Истинският натуралният мед винаги кристализира. Видовете вече в зависимост от това как нектара, нали, от какво се събират, дали от нектар, дали от мана. Акацията, например, мога да кажа, че той е мед, който е лек мед и който се препоръчва за децата, за диабетиците. Лавандуловия мед е за успокоение, за черния дроб. Билковият е универсален, но казвам, че няма мед, който е полезен и да не е. Всичкият мед е полезен. Това е здраве. От каква възраст трябва да започне човек да приема мед и продукти от пчели? Над 3 годишна възраст. Защо? Защото възможно е да има алергии, нали така казват лекарите. Ние все пак, нали, не сме лекари-производители. Здравейте, приятно ми е. Ваня Генчева Пеева се казвам. От град Стара Загора живеем, а иначе пчелина ни е в Централна Средна гора. Като район той е много благодатен, като видове мед. Доста различни видове мед се добиваме. Най-лекия е акациевия мед, най-светлия, първия мед, който вадим. Той е много подходящ за децата, за ежедневна употреба. Мановия мед, също който е много нашумял в последно време, той е богат на много минерали, аминокиселини, микроелементи. За имунната система е много полезен за анемия. Ароматни медове, така като видове, са горските билки, лавандулата и липовия мед. А меда, който така антимикробно действие има, е магарешкия будил и също за черния дроб се препоръчва. Така от продуктите, които ние си правим, може би натуралният стимулант е много хубав продукт. Това е мед с пчелен пръшец и пчелно млечице има вътре. Така се взема по една лъжичка на ден и укрепва целият организъм и предпазва от най-различни заболявания. Какви други продукти от пчели предлагат? Нещо друго, което сега есента е хубаво да се употребява, това е пчелния прашец. Това е без химически, не е обработен, така пчеличките го събират, го правят на топченца и единствено го изсушаваме на ниска температура. Той се взема по една чайна лъжичка, веднъж на ден, но е хубаво да е разтворен. Може в чашка кисело мляко, не горещ чай или във водичка просто така. И в тази една малка лъжичка се съдържат всичките необходими за организма витамини и минерали. Нещо друго хубаво, което мога да ви предложа, това е питичка, така нарязана директно от пчелната пита. В нея има много ензими от пчеличката и също когато тя запечатва питата, има много восък, има прополис вътре, пчелно млечице и така е много вкусно да се хапва и здравословно. Нещо друго хубаво също мога да предложа, това е суров сусамов тахан, студено пресован, с малко акациев мед се смесва. Сусама е богат на много калци, много добре действа за костите, за ставите, за меките връзки, също за стомаха е много добре и така е много вкусно. На бисквитка, на филийка, с него може направо да се закусвате. Как да изберем точно от кой мед да хапнем?
Меда, освен за лекарство, трябва и за наслада да е. Затова съветвам клиентите, може да пробват всеки мед и на вкус, който най-им допадне, от него да се вземат. Защото чистия мед, всеки си има по нещо хубаво в себе си и по аромат се различават. Въпросът е на него, на клиент, какво най-добре му допада. От колко години се занимавате с този вид бизнес, с пчеларство? С пчеларство се занимаваме от 20 години. Дълги години пчеларстваме с съпруга ми, с дъщерите. Това е като семейно занимание и е нещо, което с желание наистина се го вършим. Какво е любопитно да се знае при отглеждането на пчелите, при съхранението на меда? По кое време е най-полезно да се яде кой мед? По принцип, пчелния мед е хубаво нагладно да се приема, както и пчелните продукти, защото така най-добре се усвояват от организма. Като занимание е хубаво да се знае, че както ние се отнасяме към пчелите, после те десетократно ще ни го върнат в мед. Тоест, ако ние сме доброжелателни, те също ще ни доставят и удоволствието от меда, нали, да се консумираме хубав мед. Четох една любопитна информация, че една пчеличка произвежда една 12-та част от чайна лъжичка за целия си живот. Така ли е наистина, мед? Така е наистина, да. И по принцип, те, с които събират меда, работничките, тяхният живот е много кратък. Много бързо се амортизират. Тоест, самия прелет, който правят, изтощава самите пчелички. А майката колко време живее? Ами майката по принцип 2-3 години, така, за да може, нали, да поддържа кошера. Макар че има някои с повече от 3 години, но те също добре се справят. А в един кошер колко пчели могат да живеят? Много, над 50 хиляди. Много. Когато пчелата майка вече умре, как се избира новата пчела майка? По принцип, когато се загуби пчелата, работничките и другите пчели, те усещат в кошера, че няма нейните хормони, които тя отделя. И тогава се залагат, ние така пчеларски маточници им казваме, това са едни по-големи килийки от стандартните и вътре, нали, се снася. И по този начин те почват активно захранване на ларвичката и така се добиват се майките. Тоест те самите си я създават? Да. Те се усещат кога трябва да се създадат нова майка и същевременно да се я подменят. Не да изберат между себе си? Не. Всичко е наново.
след това танцово изпълнение, предаването продължава в контекста на Деня на пчеларите Харалампиев ден. Предстои да ви отведем в лесопарк Липника, който е разположен в района на село Николово, само на 10 км източно от Русе. Намира се в огромен горски масив от липови дървета и е най-големия лесопарк на територията на България. Причината екипът ни да пътува до там е ежегодно провеждания национален фолклорен фестивал «Сцена под липите». Освен музикалната програма, посетителите имаха възможност да видят и изложението на медни продукти от региона. Срещаме ви с едни от най-интересните участници в него – Иван и Цвета, баща и дъщеря. Здравейте, добра среща в днешния празничен ден. Нека първо да се запознаем. Здравейте, Иван се казвам. Той е дъщеря ми Цвета и сме пчелари. И двамата. От кога се занимавате с пчеларство? Повече от 6 години вече се занимавам с пчеларство. Любимо започна така като хоби, но стана слабост. Малко повече от хоби стана вече, тъй като и семействата станаха доста и така. На колко годинки си? На 9. Как точно помагаш на татко си? Ами помагам му да вадим рамки, да правим мед и други неща. А страх ли те от пчелите? Не много. Как се предпазваш от пчелите? Има ли някакви методи за защита? Ами имам ръкавици, които ме предпазват, но понякога ако ги дразня много, пчелите могат да ме ожилят през ръкавиците, но ако не ги дразня, няма да ми направят нищо. А обичаш ли мед? Да, много обичам мед. Хайде сега да ни представите дейността, която извършвате тук в рамките на този фестивал. Разбрах, че не за първи път участвате. На този фестивал миналата година се свързахме с кметицата на Николова, госпожа Генова. Много, много благодаря за съдействието от нейна страна. Решихме да направим празника не само за възрастните, да забавляваме и децата. Ние сме група от Русе, около 30 човека пчелари все. Как се казва групата? Групата Медар се казва, така сме се налекли неофициално. Правим се регулярни срещи и решихме да занимаваме децата точно на този фестивал. Организирали сме им работилница, едната е работилница за свещи, изработват, дъщеря ми даже е в нея свещичката. Децата рисуват, оцветяват картинки, за съответно получават и награди за цялата работа. Тематично. Именно идеята е, докато рисуват, след това преди да се получат наградите, да ги запознаем с ползите от пчелите. И тъй като рисунките също са на тази тема, на тематика пчели са. А самите свещи от какво ги изработват? Свещите ги изработваме от естествен восък. Восъка, който градят пчелите. Ти помагаш ли на децата? Винаги им помагам, когато има такива тържества. Аз и тати винаги им даваме наградите. И винаги купуваме балончета за правене на форми. Добре. И аз правя кученца на децата. Какво точно представяте тук на щанда? На щанда представяме един кошер, който сме го направили демонстрационен точно заради децата, за да виждат на живо пчелите, обезопасение така или иначе, но могат да се докоснат до тях максимално близко. Запознаваме ги с естествения дом, тъй като в този кошер нямаме рамки, които са сложени, пчелите работят свободно. Това е естественият дом, естественият восък, няма нищо изкуствено в него. Буквално живеят свободно в този кошер, а не по начина по стопанския, който ги отглеждаме. Та има една друга технология, която е малко по-сложна. Кошер има ли значение от какво дърво е изработен? Пчелите по принцип в природата не правят разлика между дърветата. Така че и в кошера няма значение за тях. Има значение за пчеларя. Дали е по-тежък, по-лек, за да може да го вдигаме. А тук колко пчели са? Тук в момента би трябвало да са около 60 000. Впечатляващо наистина. Да ни кажете какво дими тук от този уред? Тук дими пушалката. От този уред дими пушалката. Това е инструмент, който ние използваме активно при пчеларството. Това е второто най-важно нещо след булото и костюма, които ползваме, за да се предпазваме. Това е пушалка, която опушваме пчелите и ако трябва да обясня действието, как? Това е... Значи, то действа, свързано е с естествения живот на пчелите.
тъй като те живеят в Хралупи. И къде другаде цвета? В Хралупи, пукнатини на скалите и в изсъхнали клони на дърветата. Точно така. И при изсъхналите клони, когато падне някоя грамотевица и стане пожар, това за тях е сигнал за пожар. Нормалната естествена реакция на пчелата е да се насмучи с мед, тъй като тя трябва да бяга от гнездото си, ако стане някакъв пожар. По този начин, когато се насмучи и нахранен човек не му се води война. Това е. Просто стават по-лениви, когато ги опушиш. Миналата година колко деца се включиха? Ами броих рисунките, които рисувахме, бяха над 200. Не си спомням точно цифрата, но бяха над 200. Пазим ги всичките. Впечатляващо наистина. Успехи в днешния ден ви пожелавам. И накрая да кажете, защо подхванахте децата? Защо избрахте точно тази дейност да се обърнете към децата? Защото децата са най-важната брънка на обществото. Те са най-важната брънка в семейството и трябва да започнем от тях. А пчелите с какво им дават пример? Могат ли да бъдат пример? Организираността. На всяко дете го питам защо в кошера има мед. И това е основният въпрос. Защо има мед? Защото има ред. Няма ли ред, няма мед. Това е цялата работа. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията!
запазване на стародавните фолклорни традиции, съхраняване на културната памет на различните етноси и нации, постигане на приемственост между поколенията. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 18-то издание на фестивала ще се проведе от 22 до 26 юни 2022 година в Китен и Царево, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! И така, връщаме се към темата днес – Харалампиев ден, ден на пчеларя. По този повод в това издание на Фолклорна трапеза излучваме поредица от интервюта с пчелари от различни села и градове на България, заснети по време на различни фестивали, които екипът ни е отразявал през годините. В следващите минути ще ви разходим до град Елена. Причината – там се провежда празника Медена седянка по еленски, иницииран от Община Елена и Пчеларско сдружение Пчела. Програмата включва официално откриване, ритуал по освещаване на меда, демонстрации, дегустации и забавни състезания, научно-практически семинар, празничен базар и много богата музикална програма. Днес ще излъчим интервюто ни с Иван Стефанов, един от доайените на пчеларите в Елена. Аз се казвам Иван Димитров Стефанов, родом от село Костел, махала Колари. А сега живея в град Елена. Вие сте, кажи речи, доайен на пчеларството, защото сте председател на пчеларското дружество. Може би да. Занимавам се 40 години в пчеларство и сега още ме държат като председател. Представихме нашия еленски мед в Европейския съюз. Много харесаха и добре го оцениха. И други неща, какво мога да ви кажа? Ами да ни разкажете, например, колко кошера в момента гледате? Моите кошери не са стационарно така 50-100 лети. Те се движат, защото имам много клиенти. Значи, от моите пчели съм създал 25 пчеларя. И затова варират от 100 до 80 и долу-горе тази бройка. На две места са. Едните са в района на Еленския, тук вилаята, да се каже, другите са Костелския Балкан. Преди малко ни показахте тук прополиса, той има, направили сте го формата на пуричка, да ни разкажете за неговите качества. Значи този прополис е тъй нареченият антибиотик природен. Значи няма нищо общо с оня. Той е само като име природен. Значи, всъщност действието му е като оня, но не дава отражение отрицателно, както нали, сега се говори за другите антибиотици. В най-лошия случай трябва да го ползваш, но може да увредиш бъбреци, така черен дроб. А този го ползваш и ти създава един имунитет или укрепване на имунната система, най-добре казвам. По какво може да различим кой прополис какъв е? Сега ще ви кажа. Аз съм сложил тук един, точно въпросът е много хубав. Значи, преработения прополис, или ако се загрява във вода, врява вода, за да изляза там, нали, да отстраниш разни такива парченца от дървесина, от студопори, дори и той, но той става вече чер. И ако това препоръчвам на клиенти, го намерят такъв тъмен, да не го купуват. Значи, той е фалшив. А истинският този цвят е такъв. Ето, дори аптекарки идват при нас да търсят. И да не казвам защо. Как се използва прополиса? Прополиса се използва по няколко начина. Значи, най-прилагания начин е да се купи от аптеката етилов спирт, който е за вътрешно ползване, 95 градуса.
не с ракия, както някой се опитва, защото ракията е слаба. Колкото да е 50 и колко градуса, не се излича това, което е ценното в прополиса. Значи прополиса трябва да седи в фризера, то той се влияе от температурата, за да може твърд и тогава да се настържи с търгалото и се слага вечевата. И трябва да е 30 грама, не малки парченца с нож настърна. Трябва като пясък да стане сложен. И след като се сложи в тушенци, трябва 5-6 дена да стои там и леко-леко през ден предлага да се разклаща, за да се извлекат всички полезни вещества, които съдържа той. И тогава вече се препоръчва за деца на 5 години 5-6 капчи. За 15-15 е това. Като за нас вече големите хора, 25-30 капки, може да се сложи в малка търкия на чаша водичка, ако зимата е да е хладка това, или в мляко, прясно мляко, това, значи той усилва имунитета, дето се казва, може да замести тия инжекции, които така ги правят за есента, за грипповите и т.н. Само да от... елементарно, което и е такова малко парченце, колкото малки е нокът, ако имаш проблеми в устната кухина, значи, нали, знаеш, ухапване, зъба, това, ранички малки, значи, това го лекува. Един-два дена така се прехвърля се из устата, по един час. И вече другото, което е, че и хранопроводът е тук, дихателната система, много е полезно. И не ти дава отрицателно отношение към други неща. Ти знаеш за колко ползва, да. Какво си пожелавате в насока на медопроизводството? Пожелаваме се да продължи района ни да не се пръска с тия пестициди, отровни препарати, защото те унищожават пчелите. Ние, дето приказват, може би има вярно самолети и не знам какви, но това, което пръска тук големите блокови, защо говоря това? Значи имаме колега в Златарица, тази година понесе големи загуби. Та има репко и слънчоглед. Тук при нас, как съм аз на 15 км от Балкана, няма това нещо. Защото когато първата работна ръка на пчелите бъде унищожена от и пръскане, докато се възстановят, той сезона минава. Няма да фани акация. След това пък идва липата. И тъй нататък, значи, трябва... Или най-важното е, ако се върши пръскане, да се съобщава на общините, общините да не информират и два деда, вече ние ще вземем мерки, колко са успешни, вече от нас зависи.
След толкова много срещи с пчелари днес, сега е време да пребиваваме в компанията и на певиците. От женска фолклорна група Граово към Народно читалище Васил Левски 1968 година от пернишкото село Рударци. Екипът ни се срещна с тях в дните на ежегодно провеждания в град Китен, Черноморски събор, Еврофолк. Ръководител на певиците е госпожа Емилия Велинова. Останете с нас, за да научите повече за песенния фолклор на Рударци. Здравейте и добра среща тук в град Китен. Да припомним за кой път състава участва в Черноморски събор Еврофолк. Еми, участвам вече, може би 5-6 пъти сме идвали тук. Първа степен се сме взимали награда. Просто ни хубаво тук, харесваме всичките и вашето гостоприемство. И затова си идваме тук, редовно. С какво се представихте тази година? Еми, характерно, както винаги, с нашето двугласно пеене, с по тройки, четворки. И характерно е с тресане, ако сте забележили. Обаче, само сменяваме това репертуара. Иначе стилно, така с двугласовото и тройките, къде са четворки. И така. Това ли е най-характерно в пеенето за вашия край? Да, разбира се, това е винаги характерно за нашия край, да пееме двугласово. Даже преди са си пеяли по нивите, по това старите жени, по тройки, на отпевки една вика от този край, другия от другата. И така. А сега ние се стараеме да
поддържаваме на техното пеене. Преди време пехме стари и млади, ама вече остарехме и ние, сега сме ние стари, дано децата ни заместват и така. Как се наричат певиците в групата? Тези, които изпълняват единия глас, другите, които изпълняват другия глас? Каква е терминологията при вас? Еми, това е... едната е окачка, го викаме по-нашему, а другите помагачки. Окачки и помагачки. Да. Некои вика по други крашеви качка, ама ние си окаме, това си е характерно за нашия край. И песента ни е овчар ока, от висока дела. Ока. Некои не ни разбират това диалекта, но така е по нашия край. Сега, говорите ли си още така на диалект в селото или вече по-малко? Вече, понеже сме ние близо до София и така не сме чак толкова да говорим на диалект. Даже нашите деца правят ни забележка. Моя внук е на 7 години и той постоянно ми прави забележка. Или ме пита, някаква дума употребим по нашия край. Той вика, бабо, какво значи това? И аз му превеждам. Стараеме се в читалището, даже правиме пиеси на чист диалект граовски, да научиме на децата как са говорили по-възрастните и нека да остане това, защото това е автентичния говор и трябва да... Това е наследство. Абсолютно. И това много работиме в тази сфера, децата да има приемственост от граовското. Да. Това е ръководител на детската фолклорна група. Поздравявам ви, че вече имате и детска група. Еми, разбира се. Има си отдавна, но сега вече аз съм по-възрастна, тя е по-млада, нека се занимава с децата. И така. Благодаря ви за това интервю. Бъдете живи, здрави и до скоро. Нови срещи, дано дойдете в Рударци да видите нашето село, че има минерална вода, хубаво ни е селото. И така да се опознаем по-близко. Рано ми е море, слънце огреяло, Йош порано ми е роса опаднала. Роса опаднала от момино цвеке, от момино море и от небестино. Mama Bogdana.
И сега се налага да се разделим, приятели. Фолклорна трапеза ще бъде на екран и следващата седмица. До тогава!